Дори го е. Не, че изключен контакта, не го е. Не там някъде е включен. Къде е включен? Да. Ще се спънеш тук. Няма се спъна, но не минава. Не минава, що си го там? Вижте, не знам, нищо не знам аз. Аз нищо не знам. Мина в работа. А? Мина в работа. Нали съм мигнал? Нали си становище? Не съм. Не становище? Как да не си? Нали си становище? Не съм лата. Какво е вода? Да. Само кукли, бе? Да. А къде? Ай, как да? Много би по-сирин ти го мислиш. Кой ядеш? Не викам на тебе. Не го ти викаш. Аз ще бъдеш как да ти е лево. А? Нали имаш как да ти е лево? Кой? Никола. На Никола ще му изям газа. Ти къде беше, кажи на Лучо ти в магазина, къде беше седнал? Няма на кой съметник. Кажи къде беше? Аз трябваше му да напълня. Колата ли? Не може да се тръгнем, човек. Рев до тук, до градината, от техномаркет, докато стигнем до тук, само е така. Не може да се успокои от Тривани. Казвам ти... Защото го качия там на една седалка с кормило, с педали има. Какво е? И кран отпреди. Защо не ще слезеш, бе? Не, как да слей? Не, много... Виж го. Не можеш сложи каката. Как да слей? Каката служита и избяга. Мамо... Как да слей? Това аз няма да слея. Как да слей? Върти кормилото и само вика на она, ама то няма ключови тази кола. Какво викаш още? То няма къде да сипа бензин. Няма гуми. Само вика има скорости, защото пък е тук има долу едното Има скорости. И само скорости има тази кола. Е, она ти казвам, вече смях с него, ама чак не може да се спре. Как да къдем седето? Ча тази кола вика няма гуми. Ми няма ключ. Няма гуми тази кола, бе. Къде ще сипа бензин? Няма. Дали свърши ли? Свърши ли гуми? Не може да отивам на плаване. Не мога да отивам на плаване. Докато няма гуми. Ами бензин? Няма. И бензин няма. Каква е тази кола? Тя е българска. Българска! Не дойде. Вижте рев, не може да слее. Какво? Вижте, не сте да слее. Кой? Никола? И не може да се. Не сте. Не ще. От рев. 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 Много ревеш там. Дигна целия магазин. Тръжка са. Тръжка се голяма. Тръжка се. Не ще да се тръгва. Не ще. Не ще да се тръгва. Кой не ще я си тръга? Никола. Ми що? Рев. Не? Рев. Реве като магари. Ревеш като магари, реве. Като пискон, реве. Да. Като пискон. Кой е пискон? Сука само. Писюк, писюк. Писюк, писюк. И се чува родата. Не мислиш, че ти ходи да чука как плаче. Да. Как плаче? Не силно, много силно. Кажи. Пискон. Кой е пискон? Какво правиш сега? Още това е вестник. Ще виждаш. Нали да това пише? Какво пише? Нищо. А? Рибик сега. Имаш хора с чоколада, Има. Как плати? Как? Не силно. И ще му чува втората и карам колата. Ще чуват, те те чуха.
Ти така врякаш, че... Айде това за сега, пък другата седмица да дойдем, пак ще... Ти ще през това време, като си говорите, си я питай нещо това, какво има. Ако искаш сушилникът, дай къде да видим, къде да го... Ай, дай би го, добре. Кой сушилник е ваш? Ето, розове. Там Да? ти двата са наши. Те са два. Те са два. Каза, байка гаше я караше нея. Да кажеш. Май другия път, като няма да карате на телевизор. Може да я вземе. Ние тя да е. Добре, дай ти не сушилник поне сега, то ще Ще я я покара. добре, ще я гледаш ли тази зайка, ако ти е докарана? Ще я гледаш ли? Не ще гледам. Рев. Чук цялата и... Ти няма да плачеш повече. Не, те са и го това, не ми трябва вече, то няма да трябва. Той рев. Няма да гледаш Не, повече. защо ли вече? Че се ядосаш? Ето ме дошва той. Ето ме дошва. Кой те ядоса? Не А. той. Той на ние ме Къде ще го дошва. сложи? Е, това там пред Никола, зад моята седалка. Е, така Така. както ония телевизор. Той краката там е слагал. Е, ще си ги облегне на него, той няма го щупи. То даже и други Стана, бе, направо. Минут две. На две. И половина кажи. На 2,5. Минут две и половина. Аз съм добре тук, Анашко. Добре ли си? Добре съм. Спиш ли? Спим се. Дай да видим да спим. Айде, то другия път вазата го оставим, това сушилник. Ще спим Че точно. няма толкова място, наистина. Ама спите на обяд да си почивате ли? Ще се почуваме на кошарата и... Ще се Дай ми Петре започваме. ключа за колата, аз да слея да свалям тези чанти. Ще ги свалим на един път, нали? Айде, да тръгваме да. Какво? Никола, айде, Айде, тръгваме. сваляй ти. Е, ще дадим топовоза на БМВ. Искам. Другия път, ай. Слагай ти го то в кашана. Кое е Алина, бе? Какво не може го побираш? Къде ще го качиш, бе? Ти добре ли си, бе? За другия път ли ще остане? Ами как ще го качиш? Дай тогава да взема и този сушилник, защото другия път няма радиатора. Аз мислех, че ще го събират и по някакъв. Виж, Никола, гледай там, виж какво те снима. Виж, телефонът, дето свети. Ей там. Ей, вляво. А, видя ли дето снима? Това е скрита камера, бе. Кажи, махай на скрита камера, Никола. Кажи, Еко, здрасти. Е там, мамо, дето свети. виж. Да, там, дето Кажи, свети. здрасти. Здрасти. Махай де. Ти се засрамили, бе. Кажи, какво става, бе, човек? Я кажи на камерата, какво става, бе, човек? Кажи на Войчо. Човек, какво става, бе, човек? Нищо не става. Нищо не става. Валентине, това филм ли е това? Да, ай, взимай го. За какво ми е? Подарък. Да, бе. Това какво е? Не знам, взимай го. Четки за уши. Какво става, бе, човек? Я кажи, какво става, бе, човек? Дезодорант. Не се засрамявай, бе. Мишници. Дезодорант, Петре. Какво става, бе, човек? Става, човек. Ама махни пръста, че не се разбира, какво говориш? Това вино ли е? Взимай. Я чакай. Не ми трябва, ние не пием вино. Това